И какво става, хора? И добре дошли в поредният влог, който влог ще ходим да кричим на някакви изворчета. Чакам в момента пичовете да дойдат и да се разотиваме нататък, защото, нали, докато е по-хлад, пак там се разхладим едно хубаво, но ще снимаме оттам. Трипода е у Баджо, микрофоните са у мен, защото ги зареждах вечерта, мисля, че имат батерия вече, всичко трябва да е 6. Телефона има батерия, качеството вече е вдигнато. Много мощно къртим и тук стават много яки работи. Сега съм малко в, така да го кажем, селфи стил, защото ми го няма трипода, иначе щях да снимам с трипод. И така, сега ви очаква едно много яко видео, поне ще се пробвам да го направя така. Кучето... Лора! Доге! И общо взето, отиваме на тия изворчета, не знам какво ни чака там. Може би ще е интересно. Поне според мен ще е интересно. Винаги, когато е с нас, винаги е интересно. Така че, гледайте до края. Ще гледам да снимам малко и от пътя. Така да сложим кадри отново с музичка. Знаете, правя го винаги. По-забавно е поне според мен. Така че да, гледайте до края. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Харесайте видеото, коментирайте, ударете по един коментар, дори да е брат, вие сте бати тъпите, ти си много грозен и не правиш нищо яко. Пак да го има този коментар, малко да ни побутне и да съберем малко повече абонати и малко повече да се напреднем и така да се разрастваме. Чао за сега. И да, то общо взето сега ще гледате видеото, ама за нас е няколко часа път и какво ли не е още, ама както ще да.
Това ли е верно? Явно. А така, ти си надоле. И докато всичко вървеше по план, никой от нас не подозираше какво ще се случи след половин час, може би по-малко. И това, което се случи, не беше от най-приятните неща, но за жалост се случи и това направи видеото такова, а именно няма да има толкова много говорене на някакви теми, а по-скоро ще погледате малко как се подсикаме и какво общо взето се случи. Така че видеото няма да е едно от най-дългите, но си казахме, че отново ще идем там, така че ще има още едно видео там, което най-вероятно ще е по-дълго и ще има повече говорене. Останете до края, за да видите какво се случи. Обаче, в момента сме на най-якото място някога. Дали са вида, не знам, ама... Може да имаме повече пъти, бе. Мое? Сандункаме сега с сандвичи и после си влизаме с самбурни. Къде е моят сандвич? Сега самбурни. Сега съм малко гладен. Бачи, тук ако не скоча топана. Брат, аз ме е страх да сляза. Аз така, седни. Баче, Аз така време, седни на камо. Седни на камото, бе. И само, че си избери къде ще го слагаме. Виждам. Колко мисля, ще ти направя. Глежда в опна. Бурта, лягай. Много яко. Само записа не спирате, спирате. А така само гледай как фърляш вода към телефона. Много устойчив, бе. Аз пак. Трябва да му кракота ти. Значи трябва да се сяда. Ще се сяда? Баче, това е по-добро от море. Най-леко сандвич. Ама боли всичко. А така. Сега гледай да го изпусна. Нема бе, той ачката е професионалист. Баче, аз ще думна и втория. А? Аз ще думна и втория. О, тя всеки аз два, брата, втория път е много зор. Тя всеки аз два. Бате, добре, бе, смисъл. В момента съм си втория, брат. Аз съм два, това съм джани. Да, добре, това. Добре, вече на... Имам гладни къде. Много по-хубаво човек, защото е по-светло и по... Ама и тук ни е много приятно. Даже има и сянка. Значи на момента как ми става си да ми ся. Добре, бе. Аз съм джапанки. Ти си... Баче, ти си се оборудвал. После се така, че разстоям. О. Така, че разстоям. Еме, Това е Red Bull. Red Bull ли е? Като знаеш, това е какво капи. Дай бе, то кенче. Как се удари това кенче? Ти не казвам. Аз... Там толчо кратер имаш. А, така! Чакат се засила, въртили се. Моя ми да газа, ама ще се засила и се фора за видео. Може, мръдни малко на... Те майкаки, да, бой. Ето не мога да уча, неговата майка. Те мамейските, да, бой. Лично човек. Давай, бях. Абе да направи. Обаче нека снима. Значи тук сме. Няма да се чуваш. Не на мрамор. Не, на мраморното езеро и аз. Тук сме на язовирки. Чакай, ма. Чакай. Точно така. Може да путря. Тук сме на едни Нека изводчета. заче. На едни изводчета сме. Голям кеф е тук. Аз избръсвам Преди малко дойдохме, наядваме съм. ръцете мои. Да съм снимал. Ще кътвам някакви части. Краката моя. Аз за това вкусно пълна сега. Тук е много чисто и много перфектно. Аз е си едното много му- кучета, знаеш. Не, просто не знам, че спили ми са, не ми ли се спи. Ти си събуди. Ако се бил. Не, искаш да ти събуда както на морето. О, не. Това е само за радва, забита радва. Не, бе. Откъде Брат. да не съм, братле? Не, бе. Братле? С вратата, бе.
С вратата искаш ли да те събуда? Аз ще се събужда след няколко часа и гледам, аз ми няма. Една цигара. Че... Ама да гъста духта там. Ти ми направи фантазията. Не искам после да видиш на 11 минути 30 секунди. Сечо се пък ще стане сигурно 1 час снимане. Повече. Ама после като гледам всички ми... Аз така си взела хил там през камънете. То по-лесно бе, бай уи. Кадява е. Сега вземе скузне паца. Иди го мъкни по тия стълби, да го водиш на бърза помощ. Ще пуснем едно въже. Чакай, не. И с плата ще го дръпваме. Има път, че... Да, някой къде тук е стига. много скъпно по пътя. Има някакво малко. Стига е. Айде, виждаме. Не само... Чакай, я. Малко трябва да си намери друго място. Пони камъка. Ското ми е по-добре. Не. О, ръката си чупи. Фикси ръката. Направи. Фикси ръката. Дай и тениска. Дай тениска. Обаче... Зарфа не слизайте от там. Да. Там е хузгалото. А зарфа минава по тук. Ай... Буквално там се най-хузгалото най-къде. Не, може само да се не изключи. Си изключи. Не беше толкова... Седи така. Ама... Оттам не дейте. Да. Аз зарфа идвам се от тук. Аз влизам от тук и... По-добре. Добре, почна да ми уред. Мога да я движа, не ме боли като я движа. Дръжи. Не вади. Легло стои. Стегни тениска хубаво. Даже ако там е по-студено водата, там е по-студено. Чай, аз да не правя същия номер. Това сядаш бе, човек. Имаш го и на кадър. Да, помежду другото. Затова сядаш бе, мамо стара. Аз до тия после да се прегледам. Ми ако усетиш, не е как трябва. Мамкам. Аз съм малко. Чакай, не се прекъсва. Лили! Мали! Трябваше да взема по-малко. Мога да натискам. Стисни така. Приболява ли? Нормално, ще е следва. Може туда, да. Просто е така, не се Същия номер. Същия номер. Това колачката, знаеш какво става? Аз се просто баш по задника. Скоре по задника. И какво става, хора? Няма говорим нищо, само снимаме. Само музичка. Май верно. Кой? Кой ще? Постига, човек. Не може всеки път да ни е такова. Бегай! Трябва да Бегай, отива брат! баячка. Нещо... Ама аз си паднах ефимерка. Да. Това бе гадно. Аз за това и казах, там не лейте. Не се няма. Просто е изключва. Абе, беше Сега се ви. не, това аз поне никога не съм се чупил. Надявам се и да не чупа никой. Да, аз лунно затъмнени. Аз също, ама съм виждал много бързо отлича. То става едно такова синьо червено. Сега бе твоя. А? Абе, джапай си, майн се. Аз си гледам с това. За това си ми светознал. Чакай. Говори, слушам майка ми, си ми чакам. За това никога не слушам майка ми. Майка ми си е купила мотор, брат. Няма кришка. Не, без кришка може. То ти има? Електрически. Не. Тя ти няма? Вика ми го дава. Вземи го. Абе, човек. Това боли. Щом веднага не те заболява, Най-вероятно е случай. значи ти си като вондър да те ева. Най-вероятно ще е случай. Добре. Не, да си пижиш на баяшка. Ти работи не става просто така. Не може всеки път, като тръгнем на някъде и... Значи, Аз пленаваме. мога да си
Не дей, тя сега трябва малко способно. Като знаме, обаче малко падна нашия шофьор. Има го и на кадър. Добре, че я остави. Има го и на кадър, тази тениска трябваше да остане. Чакай, дай да просто, че ти така като фуреш на топка и искаш и сън другата година. И общо взето този така се случи. И тук е много хлъзго. Ти тук мина, нали? Yes. Това си е парзалка. И Да, се събре като цеврата на това цепли. И стана лошо. Ама поне сме тук. Надяваме се да му няма нищо, защото това се път като тръгнем на някъде. И малко нари има бе. Да бе, Това се знае. А някъде има ли ходи? Случайно знае. Виж, можеш ли да я движиш? Няма те. Не, чакайте между другото, почне ми олег. Няма да е. Да. Почна да олег. То сега, понеже се напрегна. Всичко е наред. Всичко се оправи. До утре други. Ако не е, ще ръгаме скоро. Мой да направиш компрес. Да, според. Може да взема долу лед. Не, с кърпа просто топиш в топла и студена вода, но не съм сигурен топла или студена. Май беше топла. За изкручване. Свенчо църкава на история нашия. Там на работа, защото там на борете, които има Киргизстан. Да си чупиш ръка. Тем не можеш да се движиш. Ти не можеш и така да направиш. Ти просто правиш и така. Да. В този случай не. Не, така може да се начупи. Мога да спука на нещо да направя. Спука, но не е. Те така, брата, вътре като вече твърца. Те виждам се как се пукат. Аз съм си покал тясната ръка и точно е тук. С брат играхме в футбол, брата, и рекам тук, като после да беше на много твърда. Мога да си имам пръст. Значи е добре. Това начин няма проблем. Чупаш, няма много граме. Добре, дай просто да разсеем от това. Да не го мислиш толкова. Бати кристално чист. Това не съм го виждал. Това виждаш ли го? Вижте го! Има цензура за тия работи. Знам. Така като е движено. Дисклеймър, ако умре, тук го оставам. Не. Трябваше да го направим. Голям геси е, копеле. Виж сега, поне тук нямаш хора. Или не е солена водата. Дали, бе? Никога. Ако се мога сената. После не знам как се прибирам. Ами ще смени някой скоро си пък това. Да. Я ще седем отпреда и правя. Що не взе книжката много стара по-рано? Мамо, дай му, няма как. Ма ти сега ще Ако ви взимаш. зарискува, Петък. Какво се взема? Вече ще... Аз съм към такова ми и кой на лека. Взема да от питай, бе. темата за което е. Сме тук от групата никой не е гей, нали? Не, брат, всичките сме педераси. Да. Всички Добре. сме трансджендери Махаме. И педофили, да, точно. Брат, тега ти въпроси имаше този човек. Да, точно. Не, за другия въпрос. Какво е нещо помисли? Пък ако нещо директно в Сарая, ще идеш при него. Аз ще си обясня къде живееш и идем. Да, бе? Естествено. Той е голям пичага, аз честно така. Пачката не се прозява, той хърка направо. Ама някой от вас ми попни. И така, общо взето това видео се снима след работа, ден-два по-късно всъщност, защото сега обработвам видеото, вечерта е в 11 часа точно. Общо взето искам да ви кажа, че това беше от видеото, кътвах го на най-интересното, поне според мен, което беше някакви базици, как се опитах да удавя ачката и тем подобни и разбира се и паданията, които бяха. Разбира се, едното не беше едно от най-хубавите. Но общо взето това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, знаете, ударете по един мощен лайк.
абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате още такива яки видеа. Също така може да оставите по едно коментарче как сме толкова тъпи и може би и нещо друго, не знам. Вие ще си изберете. Също така може да цъкнете и хайп, което е долу в коментарите, нова функция на YouTube. И ще се видим в следващото видео, което не знам какво ще е, но мисля, че ще е също интересно колкото това. Чао, чао и до нови срещи!